Аз казвал ли съм ти, че имам най-големия профил в TikTok? Най-големия? Да. Профилът има само 8 фолоус. Това не го гледай. Е, това ми е оригиналния. Ама, това е Каби Лейм. Точно. Когато започнах да се развивам на местно ниво, профилът ми няколко пъти беше хакнат. И искаха подкупи над 10 000 лева. Естествено, това за мен въобще не беше проблем и си го връщах. Но точно когато пробих в интернационалната сцена, беше откраднат. Десетките ми опити да се свържа с хакерите бяха неуспешни. Докато един ден профилът ми с милиони абонати беше преименуван на Каби Лейм и тогава осъзнах, че това е краят ми. Да, а пък аз съм Чарли Д'Амелио. Моля? Дори да е всичко вярно, какво е обяснението? Че клипчетата в този профил са изиграни от него, а не от теб. AI. Изкуствен интелект замени телата ни и вече нищо няма как да бъде доказано. Между другото, имаш нужда от кейс. Ми, да, така е. Просто ми е нов и още не съм си избрала кейс. Между другото, сега се сетих, този уикенд ще си празнувам рождения ден и ако искаш заповядай на партито. О, супер! Благодаря ти, там съм. Окей, чао. Чао! Yes! Аз съм поканен на партито. Аз съм поканеният на партито. Аз съм човека. Сега трябва гръмна с подарък. Сега вия кафе бюджета. О, не. Мама, трябва да ми пари. Поиска от баща си. По-добре да поискам от стената. За какво са ти пари? За подарък. За подарък? Георги, маме, да нямаш гадже? Ай, майко, какви са тия въпроси? Кога съм казал, че имам гадже? Нямам. Просто искам да я купя подарък. Как се казва, разкажи ми? Казва се Никол. Ай, майко, нямам гадже, бе. Добре де, добре де. Какво си решил да я купиш? Ами, направи ми впечатление, че има нов телефон, обаче няма кейс. А пък в кейсо имат голямо разнообразие на кофи. Напълно да разбирам, маме. Благодаря. Айди да се оправим и да учим да вземем подарък на момиче. Ама, чакай, аз исках само пари. Аз сам мога да се оправя. Не, много си малко още, за да знаеш какво харесва една жена. Айди. Мамо. Репай. Оле, не мога да повярвам, за да ми взима гадже. Ай, тя не ми гадже, бе. Жива внуци. Айди, Георги, давай, избирай. Каквото искаш, това избери. Все пак ти се познаваш най-добре. Ей, тос. Ти пък точно тос ли избра? Нали каза този, който аз преценя? Ей, да, де, ама виж сега, например, този е много по-интересен за момиче. Добре, той ще. Е, аз казах, например, сега не е задължително точно него да взимаш. Защо? На мен ми харесва. Еми, добре, виж колко много кейсови има тук. Разгледай ги всичките, помисли, пък тогава избери, не е задължително да бързаш. Нали така, Иван, ти какво ще кажеш? Няма ли да кажеш нещо? Спаски, аз какво правя тук, въобще не мога да разбера. Защо съм в този магазин, ми кажи? Тук си, за да помогнеш на сина си да си избере гадже за кейса си. Тя не ми е кейс, не ми е гадже. Ми тогава за какво ще харчим пари, като не ти е гадже, Георги? Ми дай тогава да вземем да купим по един кейс на цялото училище и се свършва, а? Какво ще кажеш? И между другото, кои са родителите на твоето гадже? Никифор и Кристалина Бетерски. Охо! Те си имат един билюк пари, аз ще ходя на дъщеря им подарък да купувам. Георги, като отидеш на рождения ден, трябва тебе да посрещна с подарък, не ти да ходиш с подарък. Иване, тук става въпрос за уважение. Важен е жеста. Мари, ма жест. На тебе кога съм ти купил подарък? Един път не съм ти купил подарък и пак си с мене. Спокойно, Иване, има кой да ми купува подаръци. Не, та е срам. Защо не си казала по-рано? Да ми купи и на мене нещо, ма. Ми ще му кажа. Наистина ли? Ми да, ще базикаш. Му кажа. Не, не се базикам, изобщо не се базикам. Искам тогава 10 литра на кей. Ще му кажа. Добре, каквото поискаш. А, много е червен. Не. То си има дупка. Е, дупката е за камерите. Е, как камерите? Не трябва ли и те да са предпазени, да са покрити? Не ми харесва, не. Много е лъскав тос. Не. Добре, как това да бъде? Какво продават сега тия хора? Тук така и не можа да разбера. А? Ей, този е хубав. Ама не, не. Този не е.
какво мога да ви бъда полезна? Аз мога ли да питам тук една работа? Да, разбира се. Тук си казах какво е този магазин, ми кажете. Какво мога да си купя аз от вас? Аджеба, какво мога да си взема аз, ако имам 5 лева сега, ми кажете. То преди пише някакви работи, обаче аз много не можа да разбера. Затова искам някой да ми обясни. Ами ние сме кейсово и предлагаме всичко за смартфони. Добре, ще искаме една ризачка за яйца. Моля? Ризачка за яйца! За яйца! Ризачка за яйца, не знаеш какво е? Едно такова, дето режи яйца, варим. Аз знам какво е. Съмнявам се. Ама ние нямаме. Нали каза, че имате всичко? Имаме всичко за смартфони. Е, смартфон с ризачка за яйца няма ли? Иване! За какво ти е пък на тебе ризачка за яйца? Как за какво, ма? На мен ми писна да не мога спокойно да си удрежа яйцата вкъщи. Имаме достатъчно ножове. Не става. Яйцата ми са прекалено рохки и като ги босна с ножа и се пукат. Ти трябва най-добре да знаеш. Не знаеш? Излишни пари за глупости няма да давам. Това не са никакви глупости. Плюс това пари ти ги давам аз. Добре, щом толкова искаш да си удрежиш яйцата, ще минем през левчето, после ще купим една. И без това яйцата ти са вече запъртък. Какво? Георги, айде бе, маме, какво станаме? Още ли го мислиш това кейс за Никол? Ми взимай един 10 кица, хубави, ще стоим тук 5 часа, айде по-бързо! Ами аз съм си харесал вече, ама че ма караш всички, ще ги гледам по 15 пъти. Дай да видя какво си избра. Добре, може ли баш на първото да се спреш? Ай, майко, че нормално ли си? Георги, няма да ми отговараш така. Имай малко уважение, не стигаш и... Добре, сега в крайна сметка, ризачки ще заредите ли днеска или? Избираме подарък, ами нямаш никакво уважение към нас. Това е недопустимо, нямаш никакви обноски. Ние така ли сме да учили? Така ли сме да възпитаваме? А? А? Отговори? Отговори? Така, готови сме. Доволен ли си, Георги? Да, супер. Ти доволен ли си, Иван? Не взе ли си да подари ризачка? Много съм доволен. Добре. Да вземем една подаръчна торбичка само. Да, ще вземем подаръчна торбичка. Аз имам отминали празници, няма да давам пари за глупост. Ето. Супер. Спаски, на мен няма ли да реши една торбичка, ма? Няма вървя тук да се излагам хората да ма гледат със той нещо наляво, надясно. Той обиколи целия мол, почек ли щял да ми се излага? Боже. Ето ти една торбичка, айде. Избрал съм си нещо, от което знам, че имаш остра нужда. О, супер! А какво е това? Това е кейс за новия ти телефон от Кейсо. Кейс? Георги, дай на мен аз да носи турбичките. Ма сега се замисля за кого аз да ги нося. Ти си достатъчно голям, ти да си ги носиш. Я ми ги дай на мене, че като знам, вземеш да ги изгубиш някъде. Иване, че нормален ли си бе? Спаски, най-добре ти да ги носиш. Абе я всеки да си носи турбичката, бе, не ме занимавайте с глупости, бе. Айде. О, не. Ами, мисля, че този кейс не е за моя телефон. Брат, каза, че това ще поработя, е. Какво става тук? Всичко става мармалад, бе! Спаски, знаеш ли какво е станало, ма? Въобще не ме интересува. Те са ми продали преса за яйца вместо ризачка! Какво ще я прави сега тая преса? Какво ще я направи? Си направи пюре от яйца! Благодарим на нашите приятели от Кейсо за осъщественото партньорство. Техните магазини може да ги откриете навсякъде в цяла България и онлайн на keiso.bg. Ти сега какво стана, Георги? Избрали си кейс? Да, ето. Добре, сега другите не ти ли харесаха? Защо точно това? Сега хубави, първо ще бъдето види и тази има. Добре, сега да разгледа целият магазин, няма. И да, по-хубаве, да, или пък не, то си не, защо е добре.